Браво! И къде сега? Искаш да го отворим ли? Айде. О, тук. Ей, тук на килима. Айде на килимчето. Чакай сега. Чакай. Чакай, далеч ти е, бе, тате. Далеч ти е, стой. Стой, ето така, айде. Ето, айде сега. Еми давай сега, нали искаш? Искаш да е по-далеч ли? Айде. Айде, ето. Какво искаш сега? Айде, ето така. Я да видим това момче сега тук хубаво. Я да видим това момче. Защо? Я сега. Кой плаче? Чакай. Знаеш колко си грозен така. Знаеш колко си грозен. Ето виж, сега сме двама. Хубава работа. Хубава работа. Какво искаш да видиш? Ето, гледай сега, айде. Как да го обърнем?